следите внимателно следващата демонстрация, която ще ви запознае с правилата за безопасност, разположението на аварийните изходи и аварийното оборудване на този самолет. Тази информация е важна за вашата безопасност, затова ви молим да слушате внимателно. Oxygen mask will drop automatically from a compartment above your seat. To start the oxygen flow, pull one of the masks towards you. Дами и господа, Дамо Демон пилотска кабина, говори командира на самолета. Поради ограничения на летището ще ни разрешат запуск след около 20 минути. Благодаря ви за търпението. Ladies and gentlemen, this is the captain speaking on the flight deck. Due to restrictions at the airport, we can expect to start up in about 20 minutes. Thank you for your patience.
prea mult să înseamnă să deja pe ce vin să iei de nete. Dar mi-e prea mult să înseamnă repomentațiile, să înseamnă pe ce vin să iei de nete.